Ели, с теб се запознахме, когато ти беше бебичка. А, Останали с впечатлението, че си много такава луда малко, обаче когато те опознах, това просто е, как да кажа, чувство за забавление. Винаги си много свежа, имаш прекрасна дълга коса, която наистина е много хубава. Колкото и да те гледа, че си чака някаква такава надъхана и на бойна. Аз много добре знам, че ти си много чувствителна и всеки почти е способен да те размекне. Защото нормално е, че си момиче и чувствително. Много те обичам, си един прекрасен човек, на който всеки може да разчита. Много се радваш да ме видиш, аз много се радвам да те видя. Утре ще те видя и много ще се радвам. Какво още мога да кажа за теб? Познаваме се от 2 години, надявам се да станем си повече и наистина се радвам, че познавам такъв жизнерадостен и усмихнат човек като теб и много те обичам наистина. Помагала си ми в моменти, за което съм ти много благодарна и ще... Няма какво да кажа повече. Много те обичам, утре ще те видя, ако трябва всичко ще се кажа по теб. Чао, Ири!